Мило, Да. това те питам нещо. Това питай. Как сме с финансите? То пара има, що? Добре сме, какво нещо липсва не си купила. Не, всичко си имам аз. При мен всичко е наред. С мен всичко е точно. Мама ми се обади вчера. Ей, Каза, или даваш 3000 лева да на Малдивите, или ще дойдеш за 3 месеца у нас на гости. какво каза? Или 3000 лева и даш да на Малдивите, или 3 месеца ще ни дойде на гости. Според... мисля, че на Малдивите ще й хареса повече. Да, утре тегла 3000 лева, естествено, че за нея как? Аз знам, че ти за нея всичко ще направиш. Утре и каже, че парите си ми ги превел по сметка. Че за първи път виждам зет така да Ама обича 3 месеца няма да, дали там ще 3 месеца ще... Да, 3 месеца, даже и може и повече да не идва, като е доволна. Никакъв проблем. Ти си най-добрия зет на 3000 света. лева за баба, как бе? Ти си най-добрия зет.